На живо от Калофер. Ани и Вики, надявам се, че виждате това, което се случва в ледените води на Тунджа. Стотици мъже тази година за първи път виждам толкова много хора, които да влизат в реката. Искам да ви кажа, че тук има не само калоферци, а и момчета и мъже от цялата страна. Вчера лично се запознах с варненска група, която е тук само и само за да влезе в реката за здраве. Точно преди една минута хвърлиха кръста и както е традицията в Калофер, този, който го хване, го дава на най-малкия участник, който е на раменете на някой от мъжете. Виждате, че водите, всъщност ледените води на Тунджа вече не са толкова ледени, защото от всякъде се вдига пара, със сигурност вътре ври и кипи и не е чак толкова студено, колкото си мислите. Оставям ви да се насладите малко на атмосферата. Искат да ме вкарат в реката. Чакай, с телефона съм. Не мога, чакай. Айде, Антоне! Вече с Антон, той е част от мъжкото хоро в Тунджа. Честит празник още веднъж на всички, да са живи и здрави, Богоявление, Йорданов ден. Тони каза, че минали път не е направил това, което в момента прави, защото има температура, но се притеснявам да не вдигне температура след участието в леденото хоро. Затова подчертавам да сме живи и здрави. Такава е атмосферата в Калофер, където на живо видяхте този традиционен обичай. А Тони виждаме ли в момента? Аз не мога да го отлича. Видяхме го преди малко. Не участва. Сега? Само да кажа, че след малко ще включим Антон Хикемян. Да го видим как е. От бреговете на реката. Имаме сега Надявам връзка. се вече, да, имаме връзка. Надявам се вече, връзка, че е на брега на реката, а не вътре в нея, защото цопна в предишната ни жива връзка, участвайки в леденото мъжко хоро. Как си, Тони? Успя ли да се преоблечеш? Нали не си мокър в момента? Добро утро, Ани и Вики. Искам да ви кажа, че съм изключително добре за всички, които са се притеснили за мен. Аз съм сух, преоблечен и искам да кажа, че наистина не е толкова страшно. Това беше моята мечта, да вляза в ледените води на Тунджа, които, повярвайте ми, бяха вече заврели от танците и от песните, и от тъпаните, и от гарите, които свираха вътре. Прощавайте, господине, само за секунда. Използвам ефира и за нещо лично, да се извиня на хората, които не искаха да влизам в реката. Съжалявам, но повечето, които ме познават, знаят, че съм малко луда глава. При мен е варненската група, за която ви говорих в предишното включване. Добро утро. Как се казваше? Добро утро. Сашо се казвам аз. Тук дойдохме да видим този стар български обичай. Прекрасно е. Който не е опитал да дойде, трябва да идвате само с сърце и с душа. Тук просто не може да се опише това чувство, което го изпитахме в момента. Водата не е много студена, както каза Тони. Просто водата е супер, мога да ви кажа. Добре, за първи път ли влизаш? За първи път влизам и живот и здраве. Всяка година трябва да идваме да влизаме. Трябваш ли ти много да се престрашиш, например? Въобще не ми трябваше да се престраша, даже който си мисля, че съм пил до сутринта, не съм 3 часа си дигнах при малко, направо на хората се включих. Алкохола не е най-важното, най-важното е духа, най-важното е да чувстваш всичко българско, тук са само войводи са тук. Да знаете, България, да е жива и здрава и всички тук. България. Добре, ти по турите си ти мокли, пояса е мокър. Вчера съм чисто мокър. Не замръзнеш? Екаре, Добре, кажи как ги усещате в реката, като ти беше вътре. Ами страхотно е усещането в реката. И не е студено. Защо тогава питаш хората да бил сега? Нищо, за да могат тези, които гледат по телевизията в момента, да разберат. Ето е варненско вино. Специално го носим да напълни менчето на Калофер. Червено, мерло, варненско.
специално го носим да... Домашно ли е? Добре, не може да отречеш, че има и подпинали хора. Не може, има подпинали хора, но няма как, има всякакви хора. Не правим спекулации, не е така. Айде да ни задаваме въпроси такива, нали? Какви спекулации? Всичко. Няма нашо... Чакай сега. Няма, тук само българи, няма варници, няма само българи. Който интересува. Има ли пияни? Няма. Омаяни много. Много омаяни, но няма пияни. Нека да отпразнуваме Калоферци ще запазят тази традиция. Цял живот. Всичко заедно И така ще продължава. И сега! Ето за това сме голям народ. Хората празнуват от когато се помнят. Тук аз бях и в къщата на кмета. Даже някой, сигурно тъпанчета, той от мен, тъй като го гледа малко по-голям, не се помни, когато сигурно неговите роднини, деди са влизали в тази река, същата в този бент. В края на включването искам да ни кажеш, кое ще ни съхрани като българи. Хубави празници си сега. Ще нас съхрани единственото традициите. Друго няма кой да нас съхрани. То се вижда. Трябва да има някой, който да ги поддържа. Кажи. Значи, може всичко да ни съхрани, но не е тази църкаческа история. Това ли? Това е църкаческа история. Да, чуп. В ръката? Около нея. Нека да го свирим да И на здраве, здраве, не може. Той Антон писа с нас до сутринта. Да. Искам да ви кажа също така, Ани, в края на включването, че наистина явно не е чак толкова важно да си пил, защото ние не бяхме пили. Аз поне не бях пил, като влизахме в реката. Оставяме ги момчетите да отидат да се преоблекат, защото навън може да не е студено, обаче все пак са си мокри. Тони, благодарим ти. България. Хубав празник на всички. Сега от студеното отиваме направо на топло.